Хасковският окръжен съд даде ход на делото срещу Кръстю Кръстев и Емил Митев. В Хасково и Димитровград почетоха Христо Ботев. Шестнайстият национален фестивал с песните на Ари ще се проведе през почивните дни. На 2 юни вие сте с новините на ITV. Добър вечер! Хасковският окръжен съд даде ход на делото срещу Кръстю Кръстев и Емил Митев, подсъдими за смъртта на Борислав Марков. Близките на Борислав предявиха граждански иск от общо 900 000 лева. Той бе пребит в хасковска дискотека на връх Великден миналата година, а по-късно почина в болницата. Малко преди да започне делото, в кулоарите на съда се чуха взаимни обвинения между близките на починалия Борислав и подсъдимия Емил Митев. Наложи се намесата на съдебна полиция. След отвода на двама съдии, днес ход на процеса бе даден от тричленен съдебен състав с председател Кольо Димитров. По делото бяха призовани 34-ма свидетели. Като частен обвинител бе конституирана майката на Борислав, Веска Илиева, която заедно с жена му Таня Гълъбова са граждански ищци и предявиха граждански иск от 900 000 лева към двамата подсъдими. Дъщеря ми тъгува за баща си, непрекъснато пита за него, през сълзи разказа Таня Гълъбова. Майката на Борислав заяви, че не може да има убийство по непредпазливост. Подсъдимият Емил заяви пред съда, че не е виновен и не е искал да се получи така. Освен това бе категоричен, че Кръстев не го е подбуждал по никакъв начин. Самият Кръстев пък категорично заяви, че не се признава за виновен и допълни, че ще даде обяснения на по-късен етап. 140 години от гибелта на Христо Ботев отбелязаха днес в Хасково. Граждани и представители на политически партии и неправителствени организации положиха венци и цветя пред бюст паметника на националния герой. Атмосфера от церемонията вижте в следващите минути. Хасковлии отдадоха почет на Христо Ботев. Точно в 12 часа сирените зазвучаха и гражданите се поклониха пред делото на големият поет и революционер и загиналите за свободата и независимостта на родината. Церемонията бе уважена от кмета Добре Белеванов, заместник областният управител Валентин Ангелов, представители на политически партии и неправителствени организации. Пророчески се оказа неговия стих. Този, който падне, бой за свобода, той не умира. 140 години са изминали от славната епопея на Ботев в неговата чета, а вместо да изгледнява, техният подвиг става все по-жив и по-ярък в умовете и сърцата на нас българите. В програмата на днешната церемония се включи и талантливата актриса от театралната школа към младежки център Калина Вълчева, която рецитира поемата Хаджи Димитър. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят сводът небесен. Гора зашуми, вятър пове, Балканът пее хайдушка песен. И самотиви в бяла премена, чудни, прекрасни песни поемнат. Тихо нагазят трева зелена и при юнакът дойдат да седнат. С паметно слово и стихове днес Христо Ботев бе почетен от ученици от професионална гимназия по дървообработване и строителство Цар Иван Асен II, които поднесоха венец пред барелефа на националният герой в двора на училището. И в Димитровград стотици се поклониха пред подвига на Христо Ботев и загиналите за свободата на България. Ритуалът, организиран от общината, се състоява в парка до градската библиотека, където е паметника на революционера. Представители на местната власт, начело с кмета Иво Димов и заместникът му Яшо Минков, политици и граждани се събраха пред паметника на Христо Ботев. Дойдоха и много деца и ученици. Той се е борил за България и е умрял много млад.
Значи се борил за България с нещо друго известен ли? Той също е и поет и е писал много хубави стихотворения. Знаеш ли някой от тях? Аз не. Някой друг знае ли какво е написал Ботев? Не. Не се сещам. Христо Ботев е написал Борба, Делба. Мълчуганите от ОДЗ Слънце бяха облечени с костюми на четници, с които за първи път се появиха на публично място. Ще слагаме цветя на паметника на Христо Ботев и ще слушаме Сиревича. Третокласникът Мартин Георгиев изрецитира едно от емблематичните стихотворения на Ботев на прощаване. Ах, маля майко юнашка, прости ме и веч прощавай. Аз вече пушка нарамих и на глас тичам народен. Срещу врагът си безверни. В ден като този имаме потребност да се обърнем към миналото и историческите си личности, защото повече от всякога те са ни необходими, за да съхраним националното си самочувствие и достоинство. Идеите им устояли на времето и пространството. Присъстващите поднесоха венци и цветя пред паметника на Ботев. Точно в 12 часа вой на сирени огласи Димитровград, за да оповести отдаването на всенародна почит към паметта на поета-революционер и загиналите за свободата на България. Делегация от Европейския парламент, водена от българския евродепутат Илияна Йотова, днес посети Смолян. Целта на парламентаристите беше да се запознаят с успешно реализирани проекти, финансирани със средства от Европейския съюз. Евродепутатите посетиха пречиствателната станция на Смолян и многопрофилната болница за активно лечение Братан Шукеров. Изпълнителният директор на болницата, доктор Марин Даракчиев, ги запозна с новото модерно оборудване за диагностика и лечение на онкологични заболявания, закупено с европейски средства. А кметът Николай Мелемов обърна внимание на обновеното пространство около здравното заведение, направено от общината по проект, финансиран от програмата «Зелена и достъпна градска среда». Когато поканиха колегите ми да дойдат в България да изпълнят тази мисия, си давах сметка за няколко неща. Първо, че трябва да покажа красивата планина Родопи. Второ, да кажа, че за какво беше необходим моят доклад за планинските региони, който защитих преди 3 седмици, че планината трябва да се пази, но планината е възможност за развитие. И трябва специално внимание на европейските институции и на европейското финансиране, за да могат да идват целеви средства за тези региони. Смятам, че това, което видяха, ги убеди в това. Идеята на Йотова е, че не може да се трупат европейски средства само за богатите райони, а трябва да се отделят повече целеви пари за отдалечените и труднодостъпни региони, какъвто е Смолянския. Освен всичко друго, в тези райони демографската катастрофа е най-сериозният проблем и Смолян отново е пример за това с най-бързо топящо се население. За да можем да привлечем младите хора да останат в тези региони, трябва да им осигурим заетост. Малки и средни предприятия, преференциални субсидии, туризъм, дуално образование, занаяти и, разбира се, достъпна здравна помощ. Това, което аз предложих с доклада, който и те ме подкрепиха, защото преди 3 седмици той мина с огромно мнозинство в пленарната зала в Страсбург, беше в следващия многогодишен финансов период, след 2020 година, 5% от програмата за регионално развитие да отива целево за планинските региони. Това означава на практика, че тези пари ще дойдат в държавата от Европа и няма да могат да бъдат харчени за нищо друго, освен за тези региони. Посещението на евродепутатите продължи с конференция в Пловдив. Либийският дипломат Мудафар Джибрил заявил интерес към земеделието и машиностроенето на среща в Хасково. Негово превъзходителство е временно управляващ посолството на Либия в България. В града ни е на неофициално посещение заедно с представител на бизнеса. Либия има интерес да инвестира в България, заяви Мудафар Джибрил, временно управляващ посолството на Либия у нас, на среща с хасковския заместник кмет Евгений Консулов. Негово превъзходителство е в Хасково на неофициално посещение, заедно с представител на бизнеса. Те са водени от председателя на Хасковската търговско-промишлена палата Янчо Янев. По думите на Мудафар Джибрил, либийската страна има интерес към земеделието, животновътството и машините за хранително-вкусовата промишленост. Той благодари на заместник
кмета за гостоприемството и добави, че около 500 000 българи са работили в Либия и са познати като много добри специалисти. От своя страна, Консулов презентира възможностите за бизнес в региона. Съвсем скоро се очаква да се финализира прехвърлянето на военен имот с отпаднало предназначение от държавата на общината. Става въпрос за бившето летище Узунджово. Там общината има намерение да развие бизнес зона. Консулов увери гостите, че всички инвеститори могат да разчитат на пълното съдействие на общината. Освен това, Хасково е един от малките градове в България, които имат приета наредба за насърчаване на инвестициите. Хасково ще се включи в инициативата да изчистим България заедно, която ще се проведе на 4 юни. От общината призовават гражданите да се включат в акцията за почистване, с което ще дадат своя принос за подобряване на жизнената среда. Община Хасково определя няколко места за почистване по време на кампанията. Това са горичката на улица Освобождение, до бившия ДАП, старото Пловдивско шосе в района на Боровата гора и периферията на шосето до картинг пистата, лесопарк Енана, районите около училищата и детските градини, междублокови пространства в жилищните райони на града и замърсените с отпадъци терени в покрайнините на града. За участниците в инициативата са осигурени чували и ръкавици. Събраните отпадъци ще бъдат своевременно извозени до регионалния център за третиране на неопасни отпадъци в село Гарваново. Пунктът за раздаване на консумативи ще бъде пред централната сграда на общината от 8 до 10 часа. Консумативи са осигурени и на местата за почистване. Училищата и градините могат да ги получат в отдел екология на общината. На 4 и 5 юни в читалище Заря ще се проведе 16-я национален конкурс-фестивал с песните на Ари. 10-годишната Гергана Вълкова от Хасково е най-малкият участник. Това съобщиха на пресконференция днес организаторите. Конкурс-фестивалът на старата градска песен с песните на Ари се провежда в Хасково, родния град на именития шлагерен изпълнител за 16-та поредна година. Новото тази година е, че имаме и две съпътстващи събития, които са тази изложба, която в момента е подредена и за която малко повече ще каже директора на музея, както и ще има изложба на Славян Костов, Хасково, минало и настояще. Тя ще бъде подредена отпред, дано времето да бъде с нас и този път. В 6 часа на 4 юни ще има концерт, който ще бъде на откритата сцена на площад Свобода с духовия оркестър. От 4 до 5 юни на сцената на читалище Заря участие ще вземат 20 вокални групи от различни градове на България. Имаме 3 дуа, 3 и квартети, 13 индивидуални изпълнители, 6 жени и 7 мъже, като най-младия участник Гергана Вълкова от Хасково на 10 години. Тя в момента е сред нас. Като съпровождащо фестивала събития в Фойто на Заря, днес бе открита за първи път и изложба от фотографии на Спаро Хлешников Ари. Това е един от най-великите артисти на България, за наша гордост, е роден в Хасково. Той попада в Хасково, случайно се ражда тук, защото баща му не е, той, семейството му е от другаде, но баща му е държавен чиновник, пощенски чиновник тук и момчето се ражда тук и пее за първи път в хора на Света Богородица. Много е интересна изложбата, но трябва да се познава и биографията, за да може човек да ги свързва снимките с отделните събития от живота му. Значи, неговият живот е драматичен, казах, както на височината се качва на известността, после отиваме в низините, то няма, той самия казва, няма унизителен труд, но как един човек, който се е снимал в Холивуд и е покорявал световните сцени със своя глас, най-високото горно пак, както се казва майсторът, и как така ще мете градската градина в София? Така ли тогавашната комунистическа власт не намери за този човек достойно припитание? Фестивалът с песните на Ари възражда за нов живот очарованието на българската стара градска песен и има за цел да издирва, популяризира и съхранява най-доброто от този любим жанър. Обединено детско заведение 22 звънче се включи в благотворителната кампания Спаси Жоро. Тя се организира в подкрепа на колегата журналист Георги Христов, който се нуждае от 40 000 евро за лечение в чужбина. Снощи ОДЗ звънче отпразнува своя 35 годишен юбилей с концерт в читалище Заря. Снощи вечерта залата на читалище Заря бе препълнена с родители, бивши и настоящи учители, директори на училища и детски градини. Поводът бе 35 годишния юбилей на ОДЗ 22 звънче. За нас като педагози и като родители
е от особена важност да възпитаме от децата си онези общо човешки ценности, като доброта, съпричастност и благотворителност. На днешния ден ние всички, родители, деца, екип, заставаме зад каузата Спаси Жоро. Всяка протегната ръка е в името на живота. Празникът на детското заведение бе посветен на благотворителната кауза в подкрепа на Георги Христов. Искам да ви благодаря за това, че позволихте ние да бъдем част от този празник. За това, че позволихте вашите сърца и сърцата на вашите малки деца да се отворят към благородството, към съпричастността, към помощта. Защото ние няма да успеем да спасим Жоро без помощта на всички. Искам да ви кажа, че до момента само за няколко дни ние разбрахме, че доброто е живо, така както ще продължи да бъде жив и здрав след време, разбира се, и самият Жоро. Емоционалният концерт започна с химна на детска градина Звънче по музика и текст на Вили Найденов. Сцената на читалище Заря стана арена на таланти. Повече от 200 деца танцуваха, пяха и се забавляваха. Най-малките обраха овациите с танца на патетата. И тъй като празникът бе посветен на една благотворителна кауза, всички благодетели получиха специално изработени картички с посланието «Доброто започва от нас, но се продължава от вас». На 4 и 5 юни в Пловдив ще приеме държавния лично отборен шампионат по борба за мъже и жени. От Димитроград в надпреварата ще запишат участие 8 състезатели. От Хасковския клуб Ангел Войвода групата ще стане ясна в последния момент. В първият ден от надпреварата са срещите при мъжете в класически стил и част от категориите при жените. От Хасково натепиха в Пловдив ще излязат Георги Бояджиев в категория до 85 и Асен Табаков в категория до 98 кг. Участието на Тодор Михов при тежката категория ще бъде под въпрос до последният момент. В първият ден са срещите и в категориите, в които се борят димитровградчанките Виктория Бобева и Нели Георгиева. Бобева е при 69-та, Георгиева при 60 кг-овите. През зимата в рамките на личното първенство Нели Георгиева бе втора, а Вики Бобева стана шампион. Във вторият ден от първенството в Пловдив ще се изиграят срещите при мъжете в свободен стил и останалата част от категориите при жените. Тук от Хасково се очаква да участва бронзовият медалист в тежка категория от шампионата през зимата Георги Ванчев. От тренерския щаб коментираха, че не е на 100% сигурно участието му. И тук ще стане ясно в последният момент. От Димитровградският клуб в свободният стил ще се сбори вице-шампиона от зимата Димитър Иванов. Той е в категория до 61 кг. В същата категория и Емин Еминоглу. При 70 кг-овите ще участва Денислав Бадавров, при 74 Мирослав Иванов, в категория до 86 Богомил Бонев, а в категория до 97 кг Драгомир Тимов. Детски международен футболен турнир ще се проведе в почивните дни в Хасково. Участие ще запишат 4 отбора, сред които и този на гръцкия Олимпиакос. Отборът от школата на гръцкият Гранд Олимпиакос и домакина АФК Хасково ще открият международния турнир с матч помежду си. Другия сблъсък над преварата за млади таланти набор 2003-2004 година противопоставят тимовете на Ботев, Пловдив и Димитровград. Международното състезание започва в събота от 16 часа на Ямача. Победителите от двата полуфинала ще се срещнат на финала, а останалите ще играят за трето и четвърто място. Мачовете за крайното класиране са в неделя от 10 и от 11 часа. От 12 часа и 30 минути пък е официалното закриване на турнира и награждаването. Двудневната надпревара е организирана от областният съвет на БФС съвместно с община Хасково. След седмица АФК Хасково ще върне визитата и ще участва на друг традиционен турнир, организиран в центъра на област Еврос. Така се разделяме от екипа на ITV. Хубава вечер, дами и господа!